18-дневно бебе беше спасено изпод руините след земетресенията в Аржентина. След като видя бебето си, бащата не успя да сдържи сълзите си от щастие. 90 минути по-късно спасителите откриха невредима и съпругата му. Спасителите продължават да издирват оцелели въпреки изтичането на критичния 3-дневен прозорец. До момента са спасени около 6500 души. По последна информация към момента са загинали около 2000 души, а 11 000 са ранени. Земетресенията от миналата сряда с магнитуд 7,2 и 7,5 разрушиха и повече от 58 000 сгради.